Желая тук и сега, с тебе тук и сега, да изживея мига, без да мисля. Не казвай нищо сега, целувай диво така, разпавай в мене греха до полуда. Елена, Ивелин, вие сте едни от най-желаните гости от нашия екип, Емил Дилчев и аз. Благодарим ви, че след няколко годишна покана, накрая правим интервюто. Не е лъжа, наистина. Аз такава офанзива, сериозна. Не съм виждала от журналист до този етап. Да започнем от Иванов ден. Празнувате ли празника и колко именици имате? По принцип, по църковен календар сме трима. Аз, сина ни Ивелин и баща ми, но... Само баща ми празнува, ние не празнуваме. То от едно време така малко остана, да. Не се купуват подаръци, излишни разходи и остана само той да си празнува. Защо за 10 годишно познанство и за 6 годишна много силна връзка и две деца, защо това е второто ви съвместно интервю? Аз много държах да не влизаме в медийното внимание като двойка, защото от опит знам, че когато ти си професионалист, има какво да покажеш чисто професионално. Не е добре да влизаш и с личния живот. В случая аз тогава бях популярна и щеше да се наблегне единствено върху този акцент, така популярен фолк-певица и футболист. А той пък вървеше много сериозно в кариерата си и просто му казах, че това ще бъде много голяма грешка. И неговите успехи ще останат на заден план. Тогава тя със сигурност беше по-популярна от мене. Кога и как се запознахте? За тая дълга история. 2005-2006 година в един ресторант бях излезал да вечерям с брат ми и с приятели и тя дойде. Запознахме се, даже аз вечерях и си тръгнах и тя тогава ми вика, къде отиваш? И аз викам, ще си хода. Аз не си спомням къде отиваш да съм питал, но просто му казах начало. Пита. Питах ли? Пита. Добре. И пред нас си брат ми ме свали тогава, аз нямах кола. Викам дали да се върна, той вика върни се, ама не се върна. После и намерих телефона. Сложно беше. Много сложно, тя тогава си имаше приятел. Почнах така да пиша, да отговарям. Даже доста така бях... Настоятелен. Да. Леко нахален. Даже имаше един период, снимаше клип, дигна някой мъж, вика, момче, стига, остави певицата, си върши работа, не мога да снимаме клип от тебе. Добре. Той, да, напомня ми на това, което направи ти, нали, 2-3 години искам интервю и накрая, нали, ти просто даваш интервюто и той по същия начин. Даже в Москва дойдохме. Да, даже в Москва. Да се видим. И така. И после телефона почнахме да си пишеме, но периодично, примерно, пишеме си, пише и тя ми отговаря, после пише, не ми отговаря. След един месец пак почна, тя един път отговаря, един път не. Да, така се случи, гони тя 4-5 години, по принцип. Да, толкова. От 2006 до 2010. Да. Кога разбра, че искаш да се ожениш за нея? Още по принцип от първия път, като видях по планета, имаше една песен. Видях я и така различна, мила ми стоеше и викам, е това ще е моята жена. И много така интересно. Стана. Аз не вярвам в тия неща, но щом той го казва, сигурно е било така. Много любима ми е историята с Nokia Фенерче. Nokia Фенерче 11.00. Беше. Да, и SMS-и само и др-др-др-др. Такъв звук имаше. Така. От нея пишех. Елена, ти го гониш от едно свое участие, молиш го да си тръгне. Значи не само от едно. Не само от едно. Значи, да, просто не само от едно участие, аз и телефона, нали, преди това. Само да уточня, нали, аз вече бях прекратила връзката си, когато почнах да му отговарям по някакъв начин. Нали, преди това не съм си позволяла, но след като прекратих връзката вече, някак си викам, дай да видя този човек, какъв е той, да, такъв интерес, 5 години, как не му омръзна, смисъл, аз съм го гонила от участие, наистина, молила съм охрани, нали, да му кажа, че няма да отида да поздравя на него, колега се беше родило дете и те идват при мен, моля ви, родило се дете, нали, има повод, той иска просто да отиде, не, няма да отида да го поздравя и ме очуди, че въпреки това, той продължи, нали? И непрекъснато ми повтаряш, ти ще си моя жена. Много странно, не знам. Преди това не ми се беше случвало да виждам такъв
такъв човек, толкова настоятелен просто. Ти ще си моя жена, ето ти плакат. Какво да, накрая вече на едно участие след тия дълги години в Ловеч, негови приятели, аз си разписвам, нали, нормално на всички хора, които са били на участието, и се появява управителя и имам една молба, викам да кажи, Ивелин Попов, викам не, какво Ивелин Попов? Ами, моля за един плакат. Викам добре и написах на един плакат за Ивелин Попов с предложение за брак, усмивка и автограф. Да, не знам защо го направих, просто инстинктивно. Няколко първи срещи се проваляха. Да. Примерно разбираме се, еди къде си. И аз викам добре, обаче после викам няма да дойде. И не отива. За да го приземим, щом си позволява да ни идва на среща, да кажем, че ти всъщност, като си чува, че е футболист, си имала така една спирачка вътре. На 100%, да. На 100%, защото в този период, нали, имаше актуални такива връзки. Аз, както винаги в живота, не знам защо съм се стремяла да бягам от клишето. Някак си тия неща да си казвах, не, това за себе си. Не мога даже да си го помисля и да го позволя при никакви положения. И последна от личните истории, които споделихте с нас, и също моя любима, о, здравей, полузащитник на Литекс. Тогава беше още самото начало, да, когато досаждах много, когато някакъв мъж тогава дигна. Мога да е някой от продуцентите, не знам, аз стига бе, досъждава, голямо вика, не. Да, знаеш как отговори, пречи на работата това нещо. Да. Здравей, полузащитник на Литекс, там ли тогава в Википедията полузащитник? Елена, на върха на славата, как се решаваш да кажеш стига, от кралица, а аз ставам негова жена? Ами, истината е, че аз, взимайки пример някакси от най-големите в моята област, винаги съм искала да спра, когато съм някъде на високо, да не кажем на върха. Когато хората те искат, тогава, когато стават със спомена за теб, ама защо сега, нали, не иска да се върне? Когато искат още, ако щеш. И честно казвам, мен много неща в този бизнес последните години, точно когато станах, нали, така по-на високо ниво, ме разочароваха. Видях, че всъщност на върха не е толкова хубаво, колкото си мислех, че ще е. И в момента, в който усетих, че той има, нали, посоката, която бих искала и аз. Съвсем нормален живот, дори патриархално съм настроена, мъжа да си е мъж, жената да си е жена. Някак си егото никога не ми е било водещо, колкото и странно да звучи. Човек, който се е занимавал с медии, популярност, нали, по някакъв начин свързан с галене на егото. Минах един период, който беше свързан дори и с такива лични катаклизми, които ме убедиха, че всъщност това не е живия живот. Някак си това е една за мен е стъклен похлупак, в който ти живееш през известен период от време, влизаш малко в този филм, но всъщност отвън живия живот е различен. Който е стигнал до там и е видял и плюсовете, и минусите на славата и успеха, съм сигурна, че си дава сметка защо съм го направила. И ето и още едно клише. Навърха е самотно. Ами, факт. За съжаление, просто тогава виждаш, че аз дори в своите лични катаклизми видях, че има едни професионални приятели и има един друг живот, в който всъщност ти си сам. Когато минаваш през тия периоди, оставаш сам. Прибираш се вечер, оставаш сам. Аз след концерти е имал случай, да, ти, нали, маската, винаги си усмихнат клона. Десетки хиляди, да. Ласкаят те непрекъснато, ти влизаш в един грандомански филм за себе си, ако щеш. Имаш усещането, че целият свят се върти около тебе, но ние сме живи хора. Липсва ли ти сцената понякога, концертите? Концертите, да. Единствено концертите, и то големите концерти, ние сме си говорили с него, че големия там концерт наистина, да. Когато съм на някой негов важен матч, даже аз в момента ми съм сълзят очите винаги на стадиона, се сещам за тия неща. Но пък тръпката да чуеш, мамо, сега и Ема като проговори, тя също е голяма. Така е. Да.
Като ти се допее, какво правиш? Ми пея си. Общо взето. Кажи за гугутката, дето ходиш в студиото, като ти се допее. Да, имам си един колега, на който Иво сме Молов, кумове. Да, Иво Молов, гугутката, и той винаги, когато ти се допее, вика, идвай, пей си. Записваме си някакви неща, примерно. Но аз исках да ти кажа за друго. Не самата, да не ме разберат погрешно, че толкова ми е мъчно, а просто обстановката на самия, на самия голям стадион, някак си до такава степен осъзнаваш, че обичаш един човек, че неговата емоция, не знам, живееш през неговите очи, просто аз знам той как теб живее. Да, някак си неговото щастие ми носи и на мен щастие. И аз знам той какво изпитва в момента и винаги ми е много голям кеф и голяма тръпка. И се сещам и за тези моменти, моите моменти. Продължава срещата ни с певицата Елена Паришева и футболиста Ивелин Попов, които отказват интервюта заедно. Ние от Култ сме щастливи, че заради нас двамата нарушиха мълчанието си и точно те са нашите първи гости за 2017 година. Обягвах те нарочно и бях добра, признай, но теб е невъзможно. И края да е край. При раздялата с продуцентската ти компания имахте ли някакви проблеми? Та част от много дълго време ми се искаше някак се е така публично да им благодаря на тия хора, защото те до последния момент останаха хора, нали, бизнеса. Знаеш, тая месомелачка, голяма смисъл там. Все пак се влагат сериозни пари в изпълнители, съответно търсиш и някаква възвръщаемост, но аз искам да подчертая, че те... Аз когато обявих, че съм бременна, Мария Димитрова се разплака. Нали? Някак, защото в публичното пространство на тия хора излизат като някакви едва ли не деспоти, тирани, там не дават да се ражда, не... напротив. И въпреки, че моят договор така или иначе изтичаше с тях, след като моето майчинство приключва, за секунда не са ме притеснили тия хора да ми звъннат или да ми кажат, чакай сега, какво правиме, имаме концерти, има... Не, изобщо. Поне заради феновете, не би ли написала и записала, изпяла една не, песен? Не, бих, но смисъл, аз не знам защо те и него, нали, всъщност моя избор падна на неговите рамене и непрекъснато, нали, той, тя е заточена. Ти си виновен. Да, той е виновен. Не, напротив, даже ние сме го обмисляли... През годините се съм си виновен. Ние сме го обмисляли просто... Виновен, да. Просто аз... иска ми се така да... Не мога самоцелно да правя някакви неща. Нали, да пусна една песен само защото да се задоволя егото, хората да ме познават или да ме търсят. Ако наистина го почувствам истински, бих го направила. Нямам никакви спирачки на този етап изобщо. Но някак си искам да... Децата ми да не понасят, достатъчно един популярен човек, нали, още, да не понасят и моите, нали, за него четем какви ли не тъпоти, ако се завърна и аз не знам какво ще се случи, те първа има да порастват, да разбират вече. Ние вкъщи, наши награди, мои награди, да, на Елена, не държиме. Ние държиме на детето, примерно медали от, да, училище, от детската градина, от футбол. Наши не държиме. Моите са в майка и баща ми. Елена да каже. Моите са прибрани на едно тайно място, но принципно аз държа, нали, не държа децата да са обременени с това колко сме успели ние велики и така нататък. Желая тук и сега, с тебе тук и сега, да изживея мига, без да мисля. Не казвай нищо сега, целувай диво така, разбавай в мене греха до полуда. Скандалите във футбола. Един само въпрос, ако мога. Има обвинения, че се месиш в треньорската политика. Как би отговорил на тези обвинения? Това са небивалици и несериозни работи. Нито съм на такова ниво от рода, примерно на някаква световна звезда по Европа, който може, примерно, да каже на треньора нещо. Аз съм си на едно средно ниво футболист, което няма как да се меша на треньор или на президент или на така нататък. Говоря за Европа, не говоря за България. От един страхотен колега от спортна редакция знам, че ти си най-добрия ни футболист в момента. Нали, знаеш, не мога да се каже кой е най-добрия, защото един те харесва, друг не. Нямаме такива болни амбиции, както тя, така и аз.
да се говори, че сме най-най. Не сме най-най. Живи хора сме, нормални хора. Примерно аз тая дуспа срещу Малта, имаше една дуспа. Това за мен беше най-тежкия период в живота ми, може би до този момент, като жената като до него. Несправедливост просто. Аз съм болна на тема справедливост и тая несправедливост ме побъркваше, защото, окей, грешката е грешка, по-важно е и всички ние допускаме грешки, аз и той в живота си, по-важно е това сме си говорили с него. Грешката е стъпало за мен. Много е важно на къде е, нагоре или надолу. В случая се радвам, че при нас общо взето то, въпреки, нали, грешките точно, са изграждащи. Както тя каза в началото на разговора, се убедила, че има едни приятели професионално и други. Тогава аз видях, че професионални в моята сфера, в моята работа, приятели тогава никой по принцип не ме подкрепи. И също се радвам, че ми се случи, за да ми обицано ухото урок за напред. След тази изпусната успа, 6 месеца по-късно направих трансфер в Спартак Москва. Не съм давал обяснение на никой, интервю, така нататък. Аз показах с играта си и с това, което умея. Как възпитавате Ивелин и Ема? По принцип, да ви кажем честно, най-хубавото възпитание за мен е на улицата, сред хората, да, сред децата. Свободно растящо дете. Нито сме такива, записваме го, да го запишеме на плуване, на английски, на френски, на тенис, на тайкондо. Да, нямам претенции. Ходи си да си тренира. Да, вундеркинд, нали, да задължително да са някакъв. Завели сме го на тренировки, харесал му е, сам иска да ходи. Да. Нито сме с болни амбиции, подай, чисти, вкарай с задна, с предна. Която е била в ръцете ти веднага. Лесно ли се навихте да имате второ дете? Ами, даже много го искахме. В смисъл, и аз много го исках. И така дълго време се... Също сега се чуда дали да споделя, може би е добре да се споделят тия неща, защото много жени преминават през такива периоди. Е хубаво човек да си споделя някакви неща, които хората да преминават по-леко, виждайки, че дори тия, които са богати, популярни, нали, много щастливи, минават през тези неща. Аз имах една бременност, която трябваше да премахна в четвъртия месец. И всъщност ние така се случи, че тя съвпадна с дуспата в Малта. И заобщо някакви, да, някакви страшни трагедии тогава. И аз затова много се ядосвам, като споменат тая дуспа и всичкото това, че е било умишлено и че може би на него му е оказало, нали, някакво влияние. Като проблема не беше при нас генетичен, просто казаха ми, на милион може би се случва такъв случай, да не се усвоява фолиевата киселина от организма на бебето. И така или иначе, забременях после за Сема много бързо, бяхме много притеснени, но благодаря на Бога всичко е наред и бих имала и трето дете. Все повече те харесвам, Елена. Благодаря за смелостта. Също мисля, че вие трябва да сте и пример, за да виждат хора, които ви харесват, че не са сами, ако преминават така, през подобни, да, проблеми. Да, да. И най-вече за жените, защото знам, нали, мъжете толкова не ги, но чисто физически и психически жените трябва да са, в смисъл, на всеки се случва и живота продължава напред. Футболиста Ивелин вчера ни сподели една поговорка, която не знаехме, за топлото сърце и хладния ум. Да, точно така. Да. Това ли сте вие? Да. Най-важно е на терена, когато си играе, да си наистина се раздаваш с характер, с горещо сърце, но винаги да премислиш нещата. В нашата връзка тя е хладния ум, аз съм топлото сърце. Както една нейна приятелка, в ония ден бях на един ресторант и седим и си говориме и тя вика: Елена, вика, тя е мозъка във вашата връзка. Викам: добре, бе, добре, тя е. Спокойно. И накрая, преди да се разделим, понеже ви бях обещала, сами си поискахте въпрос от тати. Какво откри в другия, което никой друг не предполага, че е там, което ви привлече един към друг?
Той е изключително милосърден и добър човек. Изключително милосърден. Просто колкото и... Да, странно да звучи. Това е... Да. Аз открих нея, аз ви казах. Жената, любимата, добротата... Това се вижда отстрани. Кое не се вижда? Не мога да кажа. Си го запазва за мене си. Специални поздрави да пратиш на баща ти. Той е от първите хора, които, когато имах проблеми като юноша в Лески, той тогава ми помогна и ми се обади да чуе и моята версия. Затова искахме въпрос от него, защото е бил коректен през годините с мен. Благодарим за поканата. Здраве пожелаваме на всички през новата година и щастие. Да, и щастието, любовта обичат тишината. Хора, бъдете по-тихи, цялата тази по-късно си парадиране, малко по-тихо, спокойно. Защото колелото се върти и хубаво е да си на колелото. Няма значение дали си отгоре отдолу, лошото е да не изпаднеш от него. Това е, бъдете здрави и късмет. Благодаря ви, успешна година и до нови срещи. Едва ли. Ние, Семо Дилчев, благодарим на Елена и Ивелин за доверието. Надяваме се, че увеличихме приятелите на Култ с още двама. А какво по-хубаво начало на новата година от това?